Интересно така. Прете после другия край на тунел. Чакай да мина те деца, че бързат. Тук банда, тук гледаме вече всеки метър. Направете място да минат хората. Няма как. Сега, Анатолий, моля, забележи този улей има ли наклон надолу, ако е за Чакай, задръж малко. Ай, давай. Беше ми като база за сравнение там. Да, сега. Не бързам, аз съм до тук. Ето ви. Знаете какво, може ли да се отиде и отдясно до лявото? Ами тук си качаме, аз тук открих нещата. Давай, Мадлен. Се качваш ли нагоре? Да. Защото снимам. Чакай да се сложа за да качаме. Чакай да не се изсипаме. Ами на порци. Така ли? Точно тях исках да ви покажа. И мисля, че и един канал има горе. Ако се качем, много хора има място, нали? Няма да успеем. Не. Чакай да ти снеме. Ти на видео ли си? Анатолий има, има такова. Анатолий, имам нужда от теб. Да, хайде. Какво съм открила, за да Хайде след нея, давай проучвателно. Хайде. Тук аз мога ли се качам? Ще пробвам. Минава са някой. Давай. Първото, което открите е да, бе, интересно, само толкова. Кое видя първо да те запишем? Ето тези трите стъпки. Чакай, Анатолий, дръпни са малко, аз ще да покажа. Какво видя? Ето долна и двете другите са, дето са ми краката. Тук е едната. Няма да успеете да ги снимате. Аз ги снимах, но не се. Я мръдни малко. Божо, кажи им да се върнат, Да. който са драпнали. Те като очи стоят те. Да. Ултара тук отгоре. Моите хора ги Има върнат. и олтари. За мен това са олтари и това е канал. Това тук на такова прилича. Виж как е издялкано и тук е... Тук е, виж как е дялкано и това е тук Покажи и го това е един улица. Това е улица. И дрязване. Къде? И тук има много интересна ниша, която като влезеш и виждаш водата, водопада долу. Има отвор. Тя има отвор. Абе, ама е... Няма как, аз се мъчих, знаеш колко пъти да го снимам. Ама то може да се слези тук. Ами, да, би трябвало да може. Само че аз съм ниска и ме е страх. Да. Ей, тук ако се хваниш, и тук може да ти стъпят краката. И аз спри го за малко. Да? Спри го за малко. Да, чакай, опа. И краката ти да паднат и тук. Вътре не успях аз, Анатолий, да сляза. А как ще излезеш, ако не е там? Оф, не дей, как да знаеш? Не. Не дей, молята. Не дей Малко е рискова. височко. Не. Чули, Не бе, Анатолий? то кофти е това, че е такова. Камбан. Ами, не дей тогава. Ами кофти, че камбана, пък влизаш. Ми даде и какво? Дей го, то става. На го снимай вътре.
И тия мъжа. Не знай как, обаче слиза. Да, не го и аз не мога. Ти ли ме миришеш на вкусно? Някой ми мирише на царевица. Снима ли го? Айде, не шугу. Води бе. А ти дръжба. Анатолий Ходна, като полия ли? И то като пещеричка. Искаш ръка? Ръка искаш? Не, чакай. Ето ти той на врата, снимай му го, той е най-широко. Отсам самия водопад. Той направи клип, да, ще го пратя. Само го служи на врата, моля. Ама не, аз Служи на врата пишка. Това е обработвано. Безпълно. А там отгоре, снимай ми го, моля. Ела, че тук само да го снимам, защото няма да ми излезе на мен на телефон. Само секунда. По-малко странични. Само, че не знам колко е съвременно. Да, обаче има и тук една обработка. Единствено като го показваш. Да, не става или трябва да се качат да го видят, няма да излезе. На снимка не излиза. Аз тук нещо колко съм снимала и нищо не можах да... Кажи му на Коста, просто който иска трябва да се качи да го види. Коста, ако трябва някой, ако искаш да го видиш, трябва лично да го видиш ти. Иначе причиках на жлеб за града. Подай на Ати на къса. Само Дай Мадлен да вземе го да го. През това се гледа, снимай го, Мадлен. Това хваща много изглед. Ами как да го видим? Няма да гледа, снимай, вътре гледа. Така? Добре. Искаш ли да се разминем? Да. Внимай. Къде е? Тук е имало града, със сигурност. Да, жлеб за града. Той е като ултар малко накрая. Като ултар накрая сколата. Там не е ли на лятното? Просто от другата страна къде е отивала. Това може да е влизало от друго дърво. Ема отсреща няма, не виждам да е. От тази страна има дупки от другата, но там не. А това видяхте ли го? Мадлен, дай ми вече ли. А и тук може и на зимното да влезе. Добре, супер, чакай, дай да го снимам. Също има янка. Но има... там Трябва да има минимум изток-запад. обработване. За равноденствието или С прозореца направи. параки, жречески параки. Дай, Анатолий. Жречески скален парак. Чакай, стойте така да вас снема хубаво всичките. Айде, Анатолий, погледнете нагоре. Той трябва и да излезе. Добре. Ако го мръднеш по-напред, или то така. А стъпалата, снима ли ги? Стъпалата ги снимах, сега ще ги снимам и отгоре. Те също ме поведоха насам. Да. Сега важното е да слезем. Ами това е... Когато са правили жертвоприношения. То не мърда. Хората са гледали слънцето ви. Но то отива и надолу. Има надолу. Няма да ти нямаме мръдне въжи нещо с друго нещо има в да го театрата. Нещо друго има в театрата. Та страница твоята ли е снимала?
Не, на момчето, дето на... Тук ще ти ги подам. Ще ви подам багетите, защото те да не са смачкат. Аз това Я ги... дай да Айде. бутна багети. Сега ще ти ги дам. Къде са те? Долу са там на нишата. Това е интересно. Ти прецених, че ще ги омача. Къде се падат точно?